Визуално пътешествие през чудесата на Вселената. From Earth to the Universe. Ето как изглежда дворът на университета. Имаме различни картини. Сега след малко ще започне лекция. Имаме телескопи, различни модели, които са насочени към Слънцето. Може да се видят изригванията. И това са различните помещения, в които са уредите, с които може да се извършват различни наблюдения и изследвания. Службата за точно време в България до 1986 година. Тук се е давало точното време. С ето този инструмент, това е част от него, нарича се меридианен кръг или зелитен телескоп. Как работи той? Ако свържем точките север, юг и зенит, която е точката над нас, се построява една мислена линия. И астрономите знаят, например, някоя ярка звезда точно в колко часа преминава през тази мислена линия и по този начин те подават звуков сигнал към тази сграда, старата сграда и се сверява ето този часовник, номиналния часовник, който е бил сверяван. В момента не работи, но искаме да го реставрираме. Тук в тази книжка някой специалист, който разбира от часовници. В книжката те са записвали всяко разстояние, което е правилно. Студентка съм. След махамите часовници са дошли фазите часовници. Кои часовници? Кварцовите, окей. Това е част от него, не е целият часовник, имаме запазено. И знаем къде са авторните часовници, може да знаем тук имаме изложени няколко инструмента. Това е секстант. Той служи за определяне на точните координати, на които се намираме и до ден днешен моряците по корабите го използват, се учат да го използват. Евентуално, ако се случи нещо и им спре GPS, да могат по някакъв начин да се ориентират. Ако не го знаят, ще стои използват. Затова се учат да го използват. И трябва да могат да го използват. Това е окулярен инструмент, който служи за определяне. Добре. Добре. С две ноги. Да. За вас ще обясня. Това е окулярен инструмент, той служи за определяне на разстоянията между два много близки обекта в небето, например две звезди. Тук имаме изложен звезден глобус, който работи на абсолютно същия принцип като звездната карта. Ако си представим, че сме вътре в центъра на този глобус и го завъртим така, че да е на точните координати, на които се намираме и деня, който е днес, можем да видим отгоре, можем да знаем какво може да видим на небето. Добре. Тук сме изложили две сметачни машини. Това са първите сметачни машини калкулатори, които могат да смятат две числа след десетичната запетая. Този е руски, този е немски. И тук сме изложили два сателита, които работят на същия принцип като зелитния телескоп, който трябва да го казах, или меридианния кръг. Те отново се движат само в едно направление, могат да се както за определят точното време, така и за определят на разстояние. Добре, благодаря. Теодолит 1971 година.